Здравейте, потребители на YouTube! Това е втори епизод от моето оцеляване в Майнкрафт. Но това е на RPP и само ще ви разведа, но няма да се бием. Защото това ще ми пръсне на главата тук. И този клип ще е най-краткия, може би. Защото няма да се бием, защото много ме лаги. Както забелязвате, ме лаги като гъс. Добре. Ще гледам да снимам по-често, за да мога да гледате повече, но не знам, че както си удава раната е пробиваема. И като влезете ви дават тези хубави айтеми, диамантини брони, хубав Iron Mage, 3 даймонта, не знам за какво си. Тук и яйца и те са безполезни. И тук къде можете да отидете. В миналия епизод щях да ви покажа, но ми заби, ми искаше парола и стана много зле. За всеки епизод ще покажам къде има някакви такива простойки. Сега ще обиколим, но ще ме убиват. Добре. Не е толкова лоша идеята да ме убиват. Аз искам само да направим клипчето. Тук не лаги толкова. Добре, тук вече можем да се вървим. Но това е лошото, че това е RPP и може да ме заколят. Тук има нещо. Мага, как не умрех? Супер. В другия епизод може би ще ви покажа как да си използвате Козуни хак. Но ние за другия епизод се подготвите, защото че е Skyblock. Това беше PvP, а миналият... какъв циганин имаш. Не превидяваме се. Къпа няма да е много дълъг. Тук само ще се поразходим. Тук да видим какво има, някакви хала и мини. Само тук да няма някакъв трон на цигани, защото ще ме убият. Да се палим една крава. Много е късно и затова се прозявам. Съжалявам, че игра на малък екран, но просто така ми е по-удобно. И така. Remember. Петата песен, ако я сте я чували. Яко. Яко. Супер. Сега ще изидем пържулите. Аре бе, хамав меч. Добре, хамав контролер трябва да се каже, но... Мрете. А така е. Аз съм Джеф Харди. Къде избягате с мушовата крава, бе? Каква ирония? Аз съм крава и гоня друга крава. Голяма ирония нящо. Добре. Това мисля за този епизод. Това беше просто демонстрация. Крайният епизод ще е към много дълъг. И това е довиждане. Аз бях Стилто и чао.